Ако искаш да вземаш, научи се да даваш. Това е поговорка, която отразява ключов принцип в икономическите и социалните взаимоотношения. Тя ни напомня, че успехът и устойчивостта се основават на баланса между получаване и отдаване. Мисля, че това всъщност е голям проблем на обществото в днешно време, че повечето хора са научени по-скоро да вземат и да очакват нещо, без да са направили нищо в замяна. И това според мен се дължи на факта, че повечето хора в днешно време очакват тези неща и от семействата си, защото има стереотип, че те трябва да бъдат обгрижвани с любов, с всичко, а не да се трудят за живота си. Затова и мисля, че доста хора на нашите години отказват да работят, предпочитат да бъдат издържани от родителите си и смятат, че да се държиш добре с един човек по-скоро е начин да се възползваш от него, отколкото да си добър като цяло с хората и да даваш, за да вземеш обратно. Аз мисля, че е вярно, понеже няма как да искаш да вземеш без да дадеш, тъй като не трябва да сме алчни и всичко в живота се връща, така че ако искаш да получиш, първо трябва да дадеш. Пред мен много малко хора са научени в момента да дават и чакат всичко на готово, искат да получават, което не е добре, да, но трябва да се стремим към това да даваме повече. Поговорка, но тя не е актуална според мен. Светът вече е такъв, че всеки гледа да вземе. А дали ще даде, няма значение. А е много хубаво да се дава. Просто е хубаво да дадеш, а дали ще получиш нещо на среща, не е толкова важно. Хубаво е човек да може да дава и да се радва на това, което е дал, без да очаква да получи нещо срещу това. Но вече времената са такива, всеки гледа да вземе, дали ще даде, не е много ясно това. Така че аз мисля, че е много трудно да се получи нещо, да дадеш, по-скоро да вземеш, без да дадеш. Да даваш, за мен е много вярно това нещо, защото светът около нас така е устроен, че първо трябва да дадеш, да вложиш усилия някакви и след това да получиш резултат, съответно да вземеш нещо, да се чувстваш удовлетворен. И така според мен е устроено обществото, така е устроена дори природата, човека, в човешките взаимоотношения, в работна среда. Според мен това важи в пълна сила, че трябва да дадеш, за да можеш след това да вземеш, да получиш и да се чувстваш добре. Много съм съгласен с посланието и според мен тя показва, че в Вселената трябва да има някакъв баланс, че не можеш само да получаваш, ако не си дава. В живота получаваш толкова, колкото си готов да вложиш. Съгласен съм с поговорката, смятам, че отразява реално неща в нашето ежедневие. Аз много се съгласявам с казаното. Единствената подкрепа е ключът към истинското щастие. В принцип в този живот трябва да има баланс, трябва да се прави добро и да получаваш добро в същия момент. Успехът идва, когато си готов да дадеш от себе си. Че ние трябва да си помагаме, да бъдем щедри, по този начин изграждаме уважение в клоните. Чуш уважение и обич, първо трябва да ги покажеш. Според мен е точно така, човек за да получи, винаги трябва първо да даде от себе си, защото ако получи толкова всичко, няма да е удовлетворен толкова, колкото от това да е първо да е дал и чак тогава да получи своята награда. Преди да вземем, трябва определено да дадем. Природата не може да бъде излъгана. Тя определено ще ни даде това, за което се борим, но преди това трябва да дадем нещо от нас. Интервюираните 15 души представиха разнообразни гледни точки по темата "Ако искаш да вземеш, научи се да даваш". Техните отговори показаха, че принципът може да се разглежда както в контекста на икономиката, където стойността се създава чрез обмен и сътрудничество, така и в живота, където взаимното даване е основа за изграждане на здрави отношения. Макар мненията да се различават, всички подчертаха значението на баланса, когато даваш, не само подпомагаш на другите, но и създаваш условия за собственото си развитие и успех. Благодарим за вниманието!